Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Кристи Джанстеп, както знаете, и ще снимам Майнкрафт, да ви покажа синглплеера ни, да натримам се на BugGamer, че вика, че съм тъп, някакъв шимен и не мога да играя Майнкрафт и ще ви покажа кой не играе Майнкрафт и кой играе. Ще ви покажа моя най-the best синглплеер. Без чит. Мога да се заплея. Направи се буилдър. Много съм про. Тук за спици го сложих. Тук всичко нямам да много съм про. Няколко пъти в първия път, когато си казах защо не играя в Minecraft Survival Single Player, играх за първия път синглплеер и ми се делетнаха айтемите. И пак започнах да се оцелявам, да се развивам. И пак ми се делетнаха айтемите и в двата ворлда ги изтрих. И в двата ворлда бях про с енчантните работи, с енчантинг тable и всичко с дебес къщи, но този ворд не ми се стри и не искам да ми се стрия. И така че без чит имам доста диаманти, оставих някоите диаманти просто. За да стана, ако ми трябва, това е Efficiency 4, Breaking 3, съжалявам. Efficiency 1 братва, Efficiency 1 кирка, това е доста як меч. Sharpness 4, много малко, 3. Това не беше ли 12 атака? Я? 3 беше. Мисля беше 12 атака. От какво атаките се променят? И казвам, бам, без диаманти, т.е. нямам тук диаманти, но без чит, без нищо, без всяко нищо. Правих карти, Ender, това по AF, Ender. И съм открила съм Nether Fortress в Nether, направих Enchanting Table и таки с глупости и всичко. И това съм оцелял без да снимам, защото да не ми лаги като снимам. И мразя когато ми лаги, само да ви покажа как съм оцелял без чит, мога да се заплевам. И там сме фермичка, там скача по едната, построих нещо, там си имам дупка за мината. Так, старта ми къща е там. Не знам, има розови овце на този план, там имаше, нали, не знам как се байма, как се казва, поточно. Да видим картата. Тук байма не мога. Но тук има пустина карта. Ето това с оранжевото, мисля, че да, което е с оранжевото, това е, нали, оранжевия байом. Добре, ще ви покажа. Не знам как се казва това името. Виждате ли Protection 2 като ловки? Като падна, так нищо не ми се случва. Вече малко нещо. И това е разпитен меч, да ме побива. Доста готин меч. И тук така, дървета, тук има картата, всъщност трябва да искам някакъв. Ето той е байм, е. Тук има розови
С и така, там има голяма паника, тук е пещери, всичко. И не знам, директно съм пробвам, ако искам ще се направи диамантена броня и с инструментите и енчантните всичко. И Богигеймър, ако гледаш това видео, наистина съжалявам, даже не помня защо се скарахме, ти ми псуваш, не знам какво става и нещо по-отделно си, че да, видях един друг приятел е дошъл от Търговище, беше дошъл. Той беше в Търговище. Реджеп се казва някакво. Реджеп е дошъл. И да подървам малко на картата, ще ми трябва това. Затова ще да събера обсидиан да направя още един ендърчет за мидъра. И сега да направя това 3. Мисля да му добавя това Breaking 3. Това е шапни за 1.6. Така от това доста готин меч, но къде стана? Да, долу. Като в средния етаж, даже пред последния етаж. Тоест основата на къща има спекулки. Защо не взема? Защо да не ги взимам при ценностите? Оставил съм ги тук. Стъкла не, пържоли. Там бриксове, мисля. Къде беше меча? Че се счупи или само го оставя някъде, не помня. Не, тук си имам маличка ферма за животни. Бих няколко кошики, които изгледаха. Какво те ядат травата? Извади се трава. Овцата яде трава, защото в земята няма грас. Така значи ще прасна. Къде останало другата овца? ВТФ, това някакъв бък ли или шега ли какво? Сигурно си е бъгнал и умряла от това. Умряла. Езикът ми по някои думи тът се обърква. И мисля, намерих това. Това да е това да е спаунер дънджън. Това мисля да изпека. Направих за Болдера доста айрон ми се изхъби. Поне мога да кажа 4 такова до 9 към 18. Изхъбих поне 28 стака или 6 ли. Доста много това. Много това да е айрон. Що? И след това да е, за което казах, защото бандика ми снима до 10 минути. Да. И да покажа горния етаж. Ето тук са ми това бърдайците, сточка, честа печка, още печки. И мисля това да е. Мисля. И не забравяйте да се абонирате, да лайквайте, субскрайбвайте и до скоро.